при Народно читалище Отец Паисий 1905 година от село Горно Черковче с най-големия кукер най-отпред. Следва кукерската група на Народно читалище Освобождение 1874 година от село Шейново с секретар Русица Зланкова. Здрасти! И дами и господа, започва последния и най-многоброен блок корените на живота. Roots of Life. При нас е клуб за народни танци тракийци с ръководител Валентин Ангелов. Година Долно Изворово с секретар Ваня Кръстева. Здравейте, Долно Изворово! След тях Народно читалище Отец Паисий 1931 Горно Изворово с председател Бойка Боянова. Долно Изворово и Горно Изворово. И след тях Горно Черковище с Народно читалище Отец Паисий 1905. След това Народно читалище Любен Каравелов 1921 от село Бузовград с секретар Полина Стойнова. Народно читалище Зора 1902 от село Голямо Дряново. Зора от Голямо Дряново е с секретар Малина Озунова. Много важно, трябва да се знае. Народно читалище Братство 1869 село Енина. С секретар Дориан Дерменчиев. Здравейте, момичета и момче, и две момчета, и три момчета, четири момчета. Народно читалище Цвятко Радойнов 1885 година, град Крън, с председател. Сега ще го видим кой той. Майя Стоянова. Аплодисменти за Народно читалище Цвятко Радойнов от град Крън. Аплодисменти за Народно читалище Просвета 1908 село Овощник с председател Айхан Ходжа. Народно читалище Христо Ботев 1897 село Розово с секретар Делка Кирова. След тях веднага се задава Народно читалище Просвета 1902 година от село Средногорово, община Казанлък с
са една F-150 Раптор. Тук ще пръскат с розова вода. Чакай да се охладя. Народно читалище Звезда 1918 село Хаджи Димитрово. Абе, тук на този пункт сме предсакали личетата винаги свършили, значи. Горе там с чували си ходих, сега няма нищо. Народно читалище Малко от сърце. Леко Константинов 1919 село Ясеново. Благодаря ви, момичета. Здрави бъдете. Много здраве. Народно читалище Антон Страшимиров 1909, село Черканово. Аплодисменти за тях. Село Черканово с председател Йоана Караиванова Добрева. Народно читалище... Охай, тук стана маче сега. Следва моето любимо село, Народно читалище Хаджи Димитър 1927, село Кънчево. Село Кънчево, колега е с секретар Иванка Димитрова. Читалището, не село. Се объркаме нещо. И тук само женски състав. Има един, двама, трима. Трима хоча да отстранят положението. Народно читалище Светлина 1928 село Ръжена, община Казанлък, с председател Мартина Хачева. Да живи! Аплодирайте секретарката е, ще спре субсидията. Тракийско дружество Казанлък, познайте как се казва. Тракия! Чакай да видим за ти тракийско нещо. По-хорната група Тракия, страховодител Данчо Аданев и тракийско дружество капитан Петко Войвода с председател София Дончева. Народно читалище Светлина 1961 Шипка. Що нямате председател, а? Има ли? Чакай председателката как се казва? Диана Попова. Диана Попова, аплодисменти за председателката. И да слушате от субсидията. Ще видим какво става. Следва гайдарска школа Христанов. Христанов, аплодисменти за тия гайдари. Стой малко, стой! Дами и господа, Танцов пункт Порцето ми е в сърцето към Народно читалище Вяра 2024. айде давайте вижте се. Дами и господа, порцето в сърцето, я останете тук, че сега следва всенародната ви сълва. Мила моя майно, от всички чакаме той. Колега, давай българска роза, бяла роза, давай, свърши, и то. Айде на здраве, честит празник, заря, гърдечи, пускай бяла роза. Край е да бъде честит, давай. Айде ще играете.